Знаехте ли, че в ето този продукт има такова количество захар? Около 36 грама захар. А знаете ли колко има в този уж здравословен айран? В този айран от 500 мл има около 16 грама захар. Здравейте, приятели! Искам да поговорим за захарта в продуктите. Като имам наблюдение, че мои приятели, близки, колеги не знаят колко точно захар има в някои определени продукти от ежедневието им. Реален пример е един мой колега, който всяка вечер след работа просто се взима едно айрянче и си го изпива за около 5-6-10 минути, което не е нещо кой знае какво, но все пак не беше обърнал внимание, че в него има всъщност около 15-16 грама захар, в зависимост от марката. Другото, което искам да обърна внимание, е на кетчупа, лютеницата и всички такива сосове. И не, че слагаме цялото количество на един път да го изядем, но все пак по-малко не осъзнаваме, че слагаме едно доста голямо количество захар. Аз съм ги снимал какво съдържат самите продукти като захар. Барбекю соса е около 30 грама, аз ще го покажа на снимка. Затова, приятели, имайте предвид, като пазарите, като си купувате нещо, вижте какво съдържа, защото някои продукти наистина имат много захар. И според мен не са толкова здравословни, може да се избере алтернатива. Не, че ще ви стане нещо от 5, 10, 15 грама захар, нали? Но по-хубаво е, като ще консумирате захар, поне си хлапнете нещо сладко, сладоледче, тортичка ли ще е, каквото искате и поне да знаете, че сте яли захар, а не от айран, кетчуп, лютеница и такива работи, да си трупате организма с излишни калории. Това ще е за днешното видео, приятели. Ако се сещате за някой друг продукт, който има много захар, може да коментирате отдолу под видеото.